Здрава всички от VBOX и YouTube, аз съм Кикош и нека да играем Plants vs Zombies епизод 6, предполагам. Не я реши... да кажем, че е епизод 6. Така, за това ниво ще ми трябва... Това. Аз не съм играл много време и съм отвикнал сигурно. Добре, това. И това. Аре. Съжалявам ако не ме чувате, ама просто... Опа, не. Просто кога се прави. Вече почти във всеки клип казвам, съжалявам, че не ме чувате, защото в един FaceTime ми пръщеше микрофона и се чуваше много гадно. И просто ако е станало нещо... Тук ще направя така, ще видите после що. Демек, че аз сега ще ви кажа що, защото... вместо да си схабявам такова, направо слагам крушата. Ама тук няма как. Слагам. Тук сложих, ще видите що, по-нататък. Кеф ма слагам. И какво е? Сега избирам за това. И би си майката. Аре ма блин, да направиш. Нещо много...